На 28 август 1943 г. в 16:22 в двореца София умира цар Борис III и до днес има много тези за смъртта на владетеля. Като в това видео ще ги разгледаме. На 9 август 1943 г. цар Борис III получава покана за среща с германския фюрер Адолф Хитлер, насрочена за 4 дни по-късно. Малко след като приема поканата, обаче царя отлага с един ден, осъзнавайки, че срещата се пада на петък 13, дата, която той смята за фатална. Срещата с Хитлер се състои в квартирата му Волфшанце или Вълчата барлога, намираща се в източна Прусия. Българският цар пристига там на 14 август. Срещата е напрегната, а Борис се противопоставя на желанието на Германия България да прати войски на източния фронт. Двамата събеседници изпадат в конфликт и се разделят видимо студени на 15 август. 2 дни по-късно царското семейство отива в двореца Чамкория, а на 19 август царя изкачва Мусала. На 23 август Борис трябва по разписание да тръгне към София. Така и става, но след като пристига в столицата, започва да изпитва болки в областта на гръдния кош. Но прегледа на дворцовия лекар доктор Александров го успокоява и той продължава за своите задачи. Вечерта на същия ден болките се усилват и подновяват и царя губи съзнание. Първоначално царските лекари дават на Борис грешна диагностика за жлъчката, но царя има и двама германски лекари – Ханс Епингер и Рудолф Зайц, които първи дават становището за инфаркт. Въпреки грижите около царя, Борис умира на 28 август 1943 г. в 16:22 след обед. Смъртният акт на цар Борис III се посочва, че смъртта е настъпила от запушване на лявата сърдечна артерия, което е предизвикало двустранна пневмония с отток в белите дробове. Много изследователи отдават смъртта на Борис на голямото натоварване, което преживял в последните месеци на живота си. Цар е бил морално смазан от Хитлер. Интересно е, че германските лекари не слагат подписа си върху смъртния акт на цар Борис III. Те издигат становището, че владетелят е бил отровен, като посочват петната по тялото му. И дори предлагат да бъде направена аутопсия, да се разкрие истината за смъртта. Но царицата отказва, а доктор Ханс Епингер заявява, че цар Борис III е бил застигнат от типична балканска смърт, която според него е причинена от отрова. Най-разпространената версия за смъртта на цар Борис III е, че той е бил убит по нареждане на Хитлер. Според някои теории, отказа на царя да изпрати войски на източния фронт, както и опитите му да сключи мир с съюзниците, е ядосало фюрера и при посещението му в Вълчата барлога Борис е бил отровен. Друга по-невероятна версия е, че Хитлер е наредил в кислородната маска на Борис на връщане към България да бъде пуснат отровен газ. Тази теория обаче е оспорена от лекуващите царя лекари. Още в деня на смъртта на цар Борис III, 28 август, по радио Лондон е съобщено, че цар Борис III е убит по заповед на Хитлер, но дали това е истина или просто пропаганда, не може да се каже. Но дали царя е убит от Хитлер? Много изследователи твърдят, че германският лидер не е отговорен за смъртта на владетеля и че създаването на нестабилност на Балканите не е било негов интерес. Смъртта на Борис може да помогне за осъществяването на английския план за Балкански фронт. Тогава дали някоя от съюзническите държави не е отговорна за смъртта на цар Борис III? Дали САЩ, Великобритания или Съветския съюз не стоят за смъртта на българския владетел? Според съветника на Борис, Станислав Балан, преди да пътува от резиденцията си към София, Борис отбива в едно от 4 посолства на Великите сили в столицата, това на Съветския съюз. Там вероятно обсъжда с Сергей Лаврищев дали Сталин бил дал съгласието си България да скъса съюза с Хитлер и да се ориентира към по-близки отношения с съюзниците. При това си посещение монарха е бил вероятно отровен, защото малко след това получава болките в областта на сърцето.
Съветския съюз би имал най-голяма полза от смъртта на царя, а и отровите са често средство за смърт в руската история. Сталин несъмнено е искал да осъществи контрол върху България, както и по-късно прави. И най-вероятно е виждал в лицето на цар Борис III силен политик, който може да попречи на тези негови амбиции. В крайна сметка, едва ли истината за смъртта на цар Борис III ще излезе скоро наяве. Дори и днес, 80 години след смъртта му, още не може да кажем със сигурност как умря.